Слушайте, добри люде, тази история е правдива, и съдете справедливо, кой праведен и грешен бива. Града старинен, белокамен, в който сме израсли всите, е произлязал случай срамен, що ето днес петни душите на неколци на първозвани, съграждани на нас известни, които тук са с покани, дошли за танци и за песни. Любезен поздрав, драги кмете, и с радост срещам ви сега, че нашите семейства двете ще са сродени на света. О, и аз бих бил доволен тоже с такъв изтъкнат господин, че с нашите деца да можем в сватовство да се сродим. Но малка спънка се явява. Не зная как да ви опиша. Той, моята дъщеря без глава, по някакъв прошък тя въздиша. Кой този? Младият Делгадо. Как? Той ли пале голобрадо? Ни сметка в моята банка има, нито имоти да представи, че щом баща му се спомина, ерничка къща му остави. Точно така. Какво да стори? Ще ви кажа. Аз знам една старица луда, която срещу скромна лепта и без да ви разпитва даже, забърква за любов рецепта. О, нима това не е заблуда. Не. Повярвайте ми, драги, тя всякакви рецепти знае. Котлето билки страни слага и после нещо си избавя. Тогава добре. Ще поприказвам с бавачката на дъщеря ми. Ако не ще да я наказвам, ще ни послужи те с измами. А пък аз пък ще й пратя работа. Колко е измамна любовта. И тъй объркана съм вече. Да слушам ли любовните слова или каквото татко ми рече. Нима с Делгадо ще живея чудно в неговата пуста нищета. По цели нощи ще се скитам будна и ще си мисля, но къде сега? Бакалска ли ще търся вересия, за литър мляко, малко хляб, или за прием рокля ще ми шият, измолена при някой мой познат. И после, как ще се оправим с всичко там съвсем сама? Прислуга той, сигурно той няма. Аз ли ще му шепам из дома? А на банкера Кльошкавия син, щом се замисля, никак не е лош. С богатството на този господин аз ще се радвам само на разкош. О, Боже мой, каква дилема! Делгадо ми е толкова симпатичен. Ала, не трябва ли да взема решение за избор по-практичен? Ят, виното, което ни остави моята дойка. Те ожеднява толкова тързания. Но вижте тези старови богати. Не са ли също знак за обич, вярно? Ах, как красиво бляскат върху злата, коланчето, пантовката и гердана. Какъв живот с банкера ще живея. От бал на приема ще тичам и ще танцувам и ще пея. Защо и знаките и роки ще се кича? Не е ли той любов накрая? Защо пък не? Той се нарича. А пък Делгадо и не знае защо си мислех, че обичам. Олекна ми. Почувствах се чудесно. От днес ще кажа своето да, а сватбата ще стане лесно с паричките на тези господа. Откривам заседанието. Делгадо младият да стане. Държавата ги обвинява, че на дуел сте се явили и че противно на закона ви и други го сте усмъртили. Кажете, що ви оправдава? Напълно той го заслужава. Това ли само ще речете? Това е негодна защита. Вината си ви отречете. Не друг, самия съд ви пита. Вижте, смечтаващите обстоятелства подробно тук изложете. Смирено техните сиятелства
За прошка ви я помолете. Измами моята любима, синът банкерски, зет на кмета. Без милост никаква да има, убиха картината, проклета. Съдбата ми била така, съдете ме. Тогава ще те пристъпя към присъда. Драги господине кмете и вас, банкеро, ще помоля, по-надалеч се отстранете, там обсъждайте на воля. Впрочем, тук върху бюрото забравихте една кесия. Вземете я при вас, защото при мене не минават тия. Осъжда младия Делгадо на другите за назидание и за отека на вдовицата отутре да върви в изгнание. Но след като пресвита мисъл. Справих се. Убих отново убийци, пратени от кмета, с кинжали на върха с отрова да отмъстят смъртта на взетя. Май успяха. Чувствам вече как погледът се замъглява. Кръвта на пода, що изтече, и друга течност се сменява. Проклети да са тези всите, банкерът, кметът, тъмничарят. Проклети да са и жените, що лесно портите разтварят. Проклети да са те вовек. От нея кървава отплата. Как искам да погубя всеки, дори да коства ми душата. Какво съзира взорът мътен, неясен мрачен силует? Ти кой си? Призрак ли безплътен или убиец нов проклет? Мисля си, че се досещам от те възлизаш при видение и с мрачна радост аз посрещам зловещото ти предложение. Историята тъй приключи, Делгадо от града избяга, вдовичката така се случи, с неговия секундант се взеха, прибързано и в час потаен. А както често се налага, здоби се тя с една утеха, детенце с баща не знае. Вие да се отивате.